трета поредна година българският фестивал за късометражно кино In the Palace има свой собствен павилион в рамките на кинофестивала в Кан. Тази година какво предстои да се случи? Днес е първият ден на Short Film Corner и нашето присъствие в рамките на Международния фестивал в Кан и той започна чудесно. Ние на тази късометражна седмица в рамките на големия пълнометражен фестивал започваме с нашия Happy Hour веднага след като приключи работния ден. На следващия ден имаме работна закуска, на която са поканени всички секретари и всички професионалисти, които работят късометражно кино, а ние ще бъдем тук на този щанд в рамките на цялата седмица, която остава до края на фестивала в Кан. Така че ни предстоят няколко работни тежки дни, в които ние ще се срещнем с по-голямата част от света, който произвежда късометражно кино в момента, за да му предложим и да представим фестивал за късометражно кино In the Palace в България и да предложим нашите късометражни български филми, които сме събрали за този фестивал, за да можете да достигнат до по-голяма публика, да достигнат до по-добро фестивално разпространение и да намерят по-добра реализация за себе си като автори и като филми. Какви са акцентите в вашия каталог? Какви са филмите, които предстои да представите? Това са игрални филми, предимно български. Това са филмите, които са включени в нашата конкурсна програма. Това са филмите, които ние имаме ангажимента да представим на всеки, който прави интерес към българско късометражно кино. И това е нещо, за което сме тук и което работим така сърцата. Това са филми, които са произведени в ново време. Това са филми, които ще дебютират и тяхната премиера ще бъде в рамките на In the Palace. Те наистина са нови и не показвани още филми, така че това е нещо, с което ние можем да се гордеем като току-що излязло от фурната и още горещо. Като цяло, какво е мястото на късометражното кино в киноиндустрията? Тази година дори Педро Алмодовар участва в официалната селекция със свой филм, който е късометражен. Късометражното кино да се развива изключително стремглаво в последно време. То заема все по-категорично своето си място в индустрията. Разбира се, това е запазена територия за млади и прохождащи филмейкери, но не задължително, защото има хора, които не спират да произвеждат късометражно кино. Има и хора, които се връщат след успешна кариера в пълнометражното кино да се изразят с форма, която е типична като късометражното кино, защото то просто има различен изказ. Късометражното кино започва много силно да се развива от преди няколко години. Вече има нови платформи за късометражно кино, нови възможности за дистрибуция на късометражното кино, което по естествен път стимулира и производството на такова. Така че късометражното кино вече съвсем не може да се гледа на него като на по-малкия брат. То е самостоятелна форма, която съществува самостоятелно и която заема все по-категорично мястото си в индустрията. Какво предстои след участието ви тук в рамките на фестивала в Кан? По традиция след Кан бързаме да се върнем в България. Фестивалът за късометражно кино In the Palace, който от миналата година е в Перник, тази година ще бъде неговото 20-то юбилейно издание и ще бъде в 5 града. В Перник, София, Пловдив, Бургас и Варна. И ще покажем селекция от фестивала за късометражно кино In the Palace Перник. Желавам ви много ползотворни срещи тук и много успехи. Благодаря ви от сърце. Thank you.